Átka kolednou. Zamiešal. No vymiešal. Nie. Zdravejte chora, a som Kristiana. A som Ivajlu. A som Ivajlu. Tvoje buchlo a nie sme Hajde Bege! Ale mi mi padla jedine čura v kutkači. Taká, choro, dokotu Ivajo si zavrzva čurapa, ponieže tvoja majšla nema dosta vreme. Izvie. Smiatam da vi kažu se pak za pošto bude neskošnito video, nema taká. Днес ще разглеждаме и ще обсъждаме всички тези страхотни неща и подаръци, които които получихме на нашата фен среща, защото наистина сме много благодарни за всичко, което ни подарихте, за всичката любов, която ни дадохте там и просто беше наистина страхотно. Наистина беше велико! И сега най-малкото, което можем да направим е да разгледаме тук тези неща, които получихме и да ги покажем и на останалите. Освен това, останете до края, защото ще обявим победителите от giveaway-а на нашите три уникални тениски. Не съм 100-ка, но съм 100-ка. Така че не спирайте видеото, останете до края и не забравяйте да оставите един лайк, да се абонирате, като ударите чанът на IDBG. Също така можете да си купите тенски шучери, шапки и раници от IDBG. Ето вижте, и да пък и с първата IDBG рокля. Тоест това е тениската на Християна върховита, става рокля за Ида. Да отпукваме фенарта, не сме ги виждали, видяхме един-два така отгоре от турбите, обаче не сме вадили, не сме разглеждали, така че... Да. Първо, Валя, ето това е голямо нещо. Damn! Вижте, това е нещо като някакъв... Не е точно календар, ето от едната страна е така, от другата е така. Ама какво е, я чакай, опиши ли от кой е? От Алекс и Натали, или Натали, не съм сигурен. Дали ще фокусираш, сигурно няма да фокусираш, ще ви покажем. Ей, тук е! И бухло, и карта. И карта. Много е яко, защото... А защо съм чица? Защото ни обичат. Хаштаг Bookly Forever, хаштаг Road to 200k subs. Я видим какво е това. О, Бухли в близък план, виждам. Виж отзад има... Някакво... Какво е това? Отзад има нещо запечатано в плик. Да не е антракс. Ето малко донейшън за подкрепа. Ако си БГ, значи си ОКЕ. О, Боже. Какво е това? Харибо. Харибо! Бейби Харибота! Надявам се да видите. О, виж, познайте какво ще видя, да е това. Искаш ли? И пари. Хора, вие лудили сте как ще сложите пари? Това от кой е? От Симеон. Симеон е. Монетки. Ай, Симеон е много пари сложил, не мога да изкарам. Чисто е, кой ще ги направим? Ти бе. Аз. Да. Аз не обичам. Значи Симеон ни е пратил Русвет 2, 4, 6... 7, 8, 9 стотинки. Вързахме празници. Симеона, не можа ли 10 да направиш ви врат? Сигурен съм, че са 10 са една себе скрила. Я дай буркан банката ги покажа. Кажете ли, кажете ли. Чакай. Симеона, ето тук буркан банката, това е за лятото. Тук имаме също нещо много яко. Много шарено направено, готино. Тарон! Което ни е от... Сашо. И от Общи Ливърпул. Много я ще пише Ливърпул, не я пише Манчестър Юнайтед. Между другото имаме Селха. Ако не сте забелязали вече 5 минути видео. А, и това е любимото на Ида. Нали, Леро? Цялото стикери. Цялото е в стикери, черен лист. Ида, какво ще кажеш? Къде искам? А, от Християна. Лакова. Йей, от Дашка. Харесва ми това. Обесичте. Христи, да кажеш откъде си ги купила, за да мога да купя и аз на Ида. И Христи, сега ще го подарим на Ида. Ооо, лайко тук, което аз трябва да го представя. You never walk alone. Ливърпул и специално за Ивайло. Забележете, много е яко Евала. А, хора, вижте тук какво има. Ето такова едно много весело и шарено. И отдолу има нарисувано някакво куче. Здравейте, аз съм Тухлю. Тухлю, приятел на Бухлю. Тухлю, тъжното куче Тухлю. Готино. Имаме цяло посещение. Цяло послание, което после ще си прочетем. Да. А, не, имаме си стихотворение. Ще го прочета. О, я го прочети. Айде, бе, е. Ето ги тях. О, аз ги видях. И в тях се взрях. Дали са те това или е просто бечта? Да, това са Айде, бе, е. И казват ми. Ела, дете, миличко хлапе. Идвам аз бъзлива, но толкова щастлива, че видях ги днес на познат адрес.
Това са Айде БГ. Да, това са те. Направо, Криси Лакова, просто сцепи мрака. О, и да я кажа това кое. Много добре направено. Ето, някой ни е нарисувал дори с тениските и с букно. Искам да забележите, ще го видите тук. Имаме също много дълго послание и писъмце, което после ще си прочетем. От Алекс, не може да прочетем всичко сега, защото просто ще стане много дълго видеото. И извинявайте, ако няма да покажем някоя част от фен арта, просто опитваме да покажем някакви най-интересните неща. Звездата Бухльо! Естествено, коя да е звездата, ако не Бухльо? И доста прилича. Тук имаме от... от Криси. От Криси. Това са подложки за чаши. Странни подложки за чаши, пише, че са. Може да гледаш на сега. Странни подложки Диня, за чаши, е рязко стат очила за ида. Диня и портокал. Някой да ядеш Диня, тъпо да не. А хора, понеже след това не срещата и да беше много развълнувана от това колко много неща и колко много рисунки имаме. И заради това тя също ни нарисува нещо. Това сме аз и Вайло и Бухлю и отгоре пише Айде БГ и е изрязано във формата на пърчице. Много яко. Браво Ида. Баба Иви го изряза. Баба Иви го изряза. Това е майката на Християна, баба Иви. Сега, хора, имаме един доста специален подарък от един много специален човек. Това е Владимир Тронко. Влади, който е направо лутфен. Има всеки един артикул наш. Да, между другото, направо този човек е уникален. Супер як е, супер светнат, супер умен и искаме да видите какво ни подари. Ние това го видяхме предварително, защото направо не можахме да повярваме. Едно, две, три! Имаме си чаши и шоколади, значи чашите, както виждате, са... Едната е с нашата снимка, а другата, която ме лично ми е любимата, е 100 000 абонати. Снимката, супер, която сме качили в Инстаграм, той е принтнал на чаша. Освен това, той си направи даже и кейс за телефон. Да, най-де беги. Просто, Влади, супер си, това видео е поздрав за тебе. Между другото, да знаеш вече имам какво си пия всяко сутрешно кафе. Тази къстъм уникална чаша. Благодарим ти много. Много ти благодарим. Супер си. Така. И сега продължаваме с последното. Ида, не виж какво имам тук. Та-да! Бухлю! Касичка на Бухлю! Много е сладка, нали? Дай само да покажа на хората, може ли? Ида, я покажа какво има още. Е, това... Ида, мисля, че... Това ви е ясно, кой ще го използва. То според мен си е подарено за Ида. Не пише кой ни го е подарил, може би я да видя вътре. Но надяваме се, че нямаш нещо против, че това ще отиде за Ида, защото тя просто харесва. Да, извинявайте, ако не казваме имената на някои хора, просто не сте си ги написали, а на фен срещата беше тотална лудница. И просто нямаше как. Харесва ли ти това? Да. Подаряваме ти. Подаряваме. Това си от нас, за Коледа си е това. Шегува се спокойно. Тя кажа ти какво се получи от тя Коледа. Подаря ти някакъв фенар, че трябва да подариме нещо на Ида. Средна сцена. И да си поръча за Коледа от дядо Коледа сцена за кукли. Средна. Средна. Не от най-големите, не от най-големите. Средна. Имаме си белга... Белгански. Белгански. Това между белгийски и балкански. Бенгалски огън. Искате ли да си го запалим по едно? Айде. Айде, Ида, паща. Страхна те. Ти от миналата година деца опари, нали? Нещо. Ти се опари, защото това на кухта. Не, ще го запалим после, ако искаш ти. Но това не е бенгалски огън, това са индийски пръчици. Това са индийски... Хора, много сме тъпи, това са индийски пръчици. Твоите обаче не тръгна, моята тръгна. Мале, колко съм тъпо. Има ли подложка? Тъпо е да си тъпо. Еми, да, окей. Okay. Видео без излагация, при нас знаете, че не става. Имаме си пумпал. Пумпалче, много яко пумпалче. Пробвам. Виж, някой може би знае, че пости ми е подарил халва с хъстъци. Много сте мили. Това ще го изядем още днес. Хора, супер сте, халва с хъстъци. Това е едно от малкото неща сладки, които можем да ядем в момента. Не, може да го дадеш другото шоколадче, като гледаме и запишно. Да, Лено. това е от тупото пластичета, може би. Да, точно не, може би, ами си е. Имаме някакви сигурно балон, защото имаме някакви такива малки балончета. Много ли? Имаме също кученца от някакви топченца, ли аз не знам какво точно е това. Не дай. Това сигурно се е залепило. Успях! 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 Супер!
Имаме такова човече от капачки направено. Това като Dream Catcher от капачки. Си отложим една теглото да ни улавя хубавите сънища. И тук имаме някакви такива... Да ги правим на видеа после. Всякакви балончета и рабки. Балончета, още такива формички. Това са така наречените джвъчки. Джвъчки, да. Това е? Това е миньон? Това е нашко, това е миньон. Еми хора, това е, съжаляваме, че не можем да покажем всичко, обаче видеото ще стане много дълго, а има някои неща, които просто няма да може да ги видите добре, защото са леко бледи и така нататък. Да. И аз сега, Лело, кажи, кой ти е любимия подарък? От всички тия, които... От всичко, което получихме. Това. Я го покажи. Кое? Ето това. Кейсчето, което отива за Ида. И това на ти е новата дамска чанта. Стикерите, и стикерите, да. Християна, не забравяй да ми пишеш да ми кажеш къде си купила тези стикери. Това ли от Хриси Лакова? Да. Да, това. Значи, ето това, ли победителите това на Ида. Това са победителите на Ида. И за това, Ида, сега искам да обявиш и победителите от нашия giveaway. Ей, тук искам да ги посочиш. Победителите на тези тениски са тук. Честито на тези, които спечелиха тениските, които в момента имената им са върху лицето ми най-вероятно. Това беше нашето видео. Това беше нашето видео. Още веднъж ви благодарим за всички тези неща, които ни подарихте и за прекрасната фен среща, която направихме. Много са яки, както забелязвате, и да им се кефи супер много и не спира да си играе в момента. И се надяваме съвсем скоро да направим фен среща и в други градове, не само в София, само малко да се оправи времето и да може да се разхождаме по градинки и така нататък. Да. Много ви обичаме. Желаеме ви супер яка седмица до Коледа. Сега не, все пак и до Коледа, последната седмица. И не забравяйте да се абонирате, естествено, да харесате видеото и да ударите чанът. На IDBG чанът. Тук може да се абонирате, тук може да гледате предишното ни видео, а тук да си купят тениски, раници, шапки и свитери на IDBG. Точно така. Това е Християна. Бай, Байло. Това тук е Ида Милкова Йовчева, това тук е Бухлю, а ние сме IDBG!